Пещерата Магурата е сред най-впечатляващите природни и културно-исторически обекти в България. Нейната история започва преди милиони години, когато геоложките процеси създават уникалните й форми, и продължава до днес като източник на вдъхновение за изследователи, туристи и историци. Геоложки произход. Магурата е карстова пещера, образувана преди около 15 милиона години. Тя се намира в западния предбалкан, близо до село Рабиша, и е част от огромна варовикова маса, създадена от морски седименти. С времето водата е издълбала дълбоки галерии, зали и тунели, създавайки сложна подземна система с дължина над 2,5 км. Сред уникалните й образования са сеталактити, сталагмити, сеталактони, пещерни бисери и други геоложки форми, включително един от най-големите сеталактити в България, висок над 11 метра. Преисторическа история. Магурата е била обитавана от праисторически хора още от късния палеолит, преди около 12 000 години. Намират се следи от няколко периода. Късен палеолит и неолит. Пещерата е служила за убежище на ранните хора, които оставили след себе си инструменти от камък и кремък. Енеолит и бронзова епоха. В този период са открити керамични съдове, оръжия и украшения, които показват развита култура и занаяти. Рисунките в Магурата. Едно от най-ценните богатства на Магурата са преисторическите рисунки, направени с прилепен тор и охра. Те покриват площ от над 700 квадратни метра и се смятат за едни от най-големите праисторически художествени галерии в Европа. Изображенията включват сцени на лов, танцуващи фигури, животни, вероятно свещени за древните хора, символи, които се свързват с календарна система или ритуални практики. Някои изследователи смятат, че рисунките представляват примитивен календар с повече от 366 дни, което говори за високо ниво на познания. Исторически период. През римската епоха пещерата вероятно е била използвана за религиозни цели или съхранение. Намерени са монети и останки, свидетелстващи за активността на римляните в региона. През средновековието Магурата е била по-малко използвана, но местните легенди я свързват с тайни съкровища и обреди. Съвременна история. През 20 век Магурата става обект на научни изследвания и е обявена за природна забележителност. През 1960-те години археолози и спелеолози започват да изследват детайлно пещерата, а туристически маршрути са организирани, за да направят обекта достъпен за обществеността. Производство на вино. В уникалния микроклимат на пещерата се съхраняват пенливи вина, които зреят в тишината и постоянната температура. Рабишкото езеро. В непосредствена близост до Магурата се намира Рабишкото езеро, най-голямото вътрешно езеро в България. То е с тектоничен произход и без излаз. Езерото е ценен природен обект с богато биоразнообразие, което допълва красотата на района. Магурата днес. Днес Магурата е един от най-посещаваните туристически обекти в България. Тя е включена в списъка на 100 национални туристически обекта и е международно призната заради уникалните си характеристики. Пещерата предлага организирани обиколки, а рисунките са под защитата на държавата и ЮНЕСКО. Легенди и мистерии. Магурата е обвита в мистерии и легенди. Местните хора разказват за скрити съкровища на хайдути, както и за древни ритуали, свързани с плодородието и слънцето. Пещерата Магурата е не само природен феномен, но и ценен исторически и културен обект, който носи духа на древността. Тя е символ на връзката между човека и природата през хилядолетията и заслужава специално място в историята на България.